хора! Днес ще ви покажа в този клип как се направи бандикам да снима повече от 10 минути. За началото се влизате в бандикам, както като мене. Така. И тук, ето как изглежда. Общи, тук. И влизате в общи. Настройки. В долните. Пълни размер, парламент, фоким. Извинете, че тук го обърках. Обърках го. Влизате в общи. И влизате в настройки в общи. И тук натискате време за запис. Както виждате, аз съм си го направил на 1 час. До 1 час да снимам. Когато го направите, на колкото си искате часове или минути да снимате, тогава натискате не попълвайте. И то се запазва този час. И тогава, ето тук, се създава колко мегабайта взема, когато снимате. Може да си го поправите колкото си искате. Може и 1 мегабайт за 1 час да снима, колкото искате. Когато сте готови, натискате не попълвайте. После окей. И така. И вече може да снимате по 1 час. Тук се запазва 1 час и колкото мегабайта сте сложили. И да. И абонирайте се, харесате клипа. Дано ви хареса. Ще качвам още такива клипове. Как да се изтеглим бандикам. И още такива клипове. И абонирайте се, харесате клипа. И чао!